Бог знае, когато плаче душата на човека. Бог знае, когато е скръпта в човешкото сърце. Бог познава и радостта в човека. Защото тази вечер Бог казва, може да обърши всяка сълза от очите. Достатъчно тази вечер, ако се молиш от дълбочината на сърцето си. Но тази вечер знаем, че, братя и сестри, днес е Рождество Христово. И нека да се върнем, мога да кажа, още в първия век за Рождество Христово. Как е бил роден нашият Господ? Ако обичате, нека се справим. Ще пречита няколко стиха, за да не ви държа прави, и след това ще продължа Божието Слово. В Матея 2 глава от 1 до 12 стих. И когато се роди Исус в Витлеем юдейски през дните на цар Ирод, ето мъдреците от изток пристигнаха в Ерусалим седят. И казаха, къде е юдейският цар, който се родил? Защото видяхме звездата му на изток и дойдехме да му се поклоним. Като чу това, цар Юрус смути се и цял Ерусалим с него, защото събра всички народни и главни свещеници, книжници и ги разпитваше къде трябваше да се роди помазаникът. А те му казаха във Витлеем юдейска, защото там е писано чрез пророкът, а ти, Витлеем на земно Юдова, никак не си най-малко помежду юдовите началства, защото от тебе ще произлезе вожд, който ще бъде пастир на моят народ Израел. Тогава Ирод повика тайно мъдреците, внимателно научи от тях времето, когато се явяваше звездата, и като ги изпрати в Витлеем, каза, идете, разпитайте внимателно за младенеца. И като го намерите, известете ми, за да ида и аз да му се поклоня. А те като изслушаха царя, тръгнаха си и ето звездата, която бяха видели на изток, вървеше пред тях, докато дойде и се спря на мястото, където беше младенеца. Като видя звездата, зарадваха се твърде много и като влизаха в къщи, намериха младенецът и майка му Мария, паднаха и му се поклониха, отвориха съкровищата си, принесеха му дарове, злато, ливан и смирна. Понеже бяха предупредени от Бог на сън да не се връщат при Ирод, те си отидаха от другия път, от другата страна. Амин. Това беше Божието Слово за Рождество Христово. От прочетеното Слово ние можем да разберем къде се е родил Христос. Той се е родил във Витлеем, понеже за него имаше пророчество. Но вижте, тази вечер искам да ви кажа, братя и сестри, може би почти е обичайно в нашите страни, братя и сестри, по лицето на земята, когато се роди едно дете, да се поканат близки, приятели, роднини за това новородено дете. Вижте, братя и сестри, мога да кажа, много скоро може да бъде това. Но нека да обърнем внимание, брати и сестри, когато поканените на Рождество Христово, който организира за Рождество Христово, за нашия Господ Исус Христос, това бяха мъдреци от изток. И Божието Слово ни казва, те наистина оставиха една история, която човек не може току-що, както описва Божието Слово. Например,
Днес е много лесно човек да покани приятели, да организира едно такова събитие и, брати и сестри, почти може да се използват покани, телеграми, може да се обаждат писма, може и да една седмица да организира за едно малко бебе да се направи едно тържество. Но какво да кажем онова време? Онова време в първия век, когато хората нямаха ток, хората не разбираха, нямаха телеграми, нямаха пощенски кутии, нямаше телефони да се обаждат. Как може да се организира едно такова тържество? А за мъдреците то беше организирано от Бог. Вижте, брати и сестри, мъдреците от изток, мога да кажа от изток към запад, за да дойдат, за да могат да се поклонят и да донесат дарови. Това беше, брати и сестри, имаше една звезда, която ги водеше точно къде трябваше да се роди младенеца. Божието Слово ни казва, поканилите гости за Рождество Христово трябваха наистина, брати, той ни покани неговите родители. Вижте, гостите за Христовото Рождество не бяха те бяха според Словото на Бога. И обърнете внимание, мъдреци от изток. Бог Отец за това велико събитие, той не покани главните свещеници на Израел. Той не покани цар Ирод, но Бог покани мъдреците от изток. Обърнете внимание, че вторият Божието Слово ни казва, от водените на гостите до мястото на Рождество Христово, това нямаше затруднение за Господ. Да покани гостите на това тържествено събрание или Рождество на Неговия Син. Това не затрудни Всевишният Бог да за гостите точно определи мястото. Мястото беше определено къде Христос трябваше да роди. Всяка жена може да роди, брати и сестри, на всяко място. Но именно майката на Исус беше определено място от Бога, че Той трябва да роди. Тя трябва да роди във Витлеем. И Божието Слово ни казва, брати и сестри, нито затрудни Всевишният Господ за гостите. Словото ни казва, че мъдреците дойдеха и казаха, къде е юдейският цар, който се родил, защото видяхме звездата му на изток и дойдехме да му се поклоним. Видяха звездата. Нека тази вечер звездата, която е Господ Исус Христос, тя да не води, тя да не закриля и тя да бъде винаги с нас, казва Божието Слово. Видяхме и дойдем да се поклоним. Гостите от далечният изток, вижте, нямаха име или познати под името мъдреци. Бяха организирани от небесната звезда, която покани небесната звезда да ги води. Във видението също звездата на мястото за Рождество Христово. Виждаме, брати и сестри, че Бог водише хората чрез сънища, Той ги водише чрез звезди, Той ги водише чрез пророчества и Божието Слово казва служението на поканените гости. Те имаха служение. И днес всеки един има от нас служение как да служи на Бог. Вижте, брати и сестри, те имаха служение. Тези мъдреци, именно те бяха избрани да дойдат и да посетят Господа. Относно ние виждаме внимателно върху тайната на тази звезда. Изповядването на мъдреците и видението на небесната звезда, която без да говори, без думи, вижте, брате, тя водеше при Исус или, брате, при младоженица. Звездата тя не говореше. Нямаше думи в нея, но тя ги водеше на определеното място. Поканилите на Рождество Христово, като видяха младенецът, паднаха и му се поклониха.
Вижте, брати и сестри, може ли да си представиш мъдреци, хора на възраст, да паднат пред едно дете, когато го намериха и да му се поклонят, казва Божието Слово? Да, паднаха му се поклони. И като срещаха младенеца, бе призован и те го призоваха като Бог. И Божието Слово ни казва служението на Рождество Христово. Те имаха служение. И тази вечер това служение, което ни говори Божието Слово, сега нека да обърнем внимание точно какво стана, когато мъдреците намериха Христос. И му поднесоха дарове, отвориха своите си съкровищници и принесеха дарове злато, ливан и смирна. Едно малко дете, току-що родено дете, има ли нужда от злато? Той има нужда от храна. Той има нужда от дрехи. Той има нужда от топлина. Той има нужда от закрила на бащи и майки. Обърнете внимание, но защо се казва мъдреци? Мъдреците, те принесоха злато, ливан и смирна. Защо мъдреците принесоха точно тези три подаръка на Христос? Ливан, злато, ливан и смирна. Може човек да си зададе въпроса. Може човек да помисли защо пък именно тези дарове принесоха на малкото дете или на младенеца. Обърнете внимание, то има значение. Защо се казват мъдреци? Те знаеха Исус от какво има нужда. Вижте, брати и сестри, защо ли? Първото, мъдреците принесеха злато. А злато символизира ли свидетелства неговият небесен произход. Че Исус е цар, който слезе от небето. Ето защо му поднесоха злато. Иска да кажа, че Исус е царят на царете и господар над господарите. Второто нещо. Вижте, принесоха ливан. Ливанът, или брати и сестри, се казва негот, който се казва, брати, небесният произход. Ливанът символизира, че Исус не е от земята. Исус не е от човек, а Исус е от небесният произход. И третото, подаръка смирна, който ни символизира смъртта на Божия младенец. И обърнете точно тези три подаръка на Рождество Христово ни говорят. Златото е символ на Божията личност като Христос. Той е личност. А второто, ливанът е мехлем или парфюм, който олицетворява благоуханието на един безгрешен живот. Исус, който е дошъл в този свят, той беше безгрешен. Ние всеки роден човек, той се ражда в грях. Но животът на Исус беше безгрешен. Той нямаше грях. Той грех не познаваше. И третият подарък, който иска да ни каже, смирната е една горчива билка, тя е мъките на Христос. Поднесеха му горчива билка. Това означава, че Христос ще мине през страдания. Христос ще дойде, ще пострада. И, брати, спомнете си за горчивите треви, когато Моисей беше в Египет и агнето, което пасалото агне трябваше да се опичат, те бяха с горчиви билки. Това означаваше, че смъртта на Христос ще премине през горчивина, както ни казва Божието Слово. Да, брати и сестри, ние всички трябва да помним Рождество Христово. Нека това Рождество Христово да ни насърчи, да бъде в сърцата ни, в домовете ни, в църквите ни. Вижте, брати, това Рождество Христово, който ние празнуваме, който ние можем наистина тази вечер да знаем, че как нашият Бог се е родил, как е дошъл на тази земя. И благодарение на Бога тази вечер и ние всички на Рождество Христово да ни помогне Господ, за да можем да живеем един добър живот, вечен живот за Господа. Той е дошъл. И какво казва? Аз живея
и вие ще живеете. Нека тази вечер това Рождество Христово наистина да ни изпълни през тази година с Божия дух, с Божията радост, с Божието изцеление, за да можем да сложи, мога да кажа, песен в устата ни, за да може да придобием повече вяра и надежда в Господа, за да служим на живия Господ. И аз вярвам, че днес ние ще се молим не само за Рождество Христово, което ние познаваме, но много души, които ни вярват в Бога, Христос днес да се роди в домовете им, да се роди в сърцата им,